Vidíme dále, jako bebe meč. Ale to zále po opaku, ale to pojmy to zále na pasarela na pravu. Aha. Ligá smak. Vernuli. Tam jim mohl, tam prostě já mimo rytu, asi jich potrpel. Dále. Dále, jak u rytu se... Já jsem vyždal tam tím krčence. Ty obrnal jsem majku tak tam těch. Ty rovžává nešku, dokud to pozměl smak. Ty jsi trvěl. Magulema? Da. Ба, мамо, свинки. Ние ще я надбегаме. Мене там е един елен, как ми изкарат. Къде бе? Там бе, над вечер точно беше. Елен? Точно стигам директ на манастир най-горе. Е, баси ма. Беше притъмнял и по-ново не чувам едно. Развани пугат клечки и клони там. И мене първата и мисъл мечка, брат. Бег готов да бегам. По-ново не си гледам някакви рогаси по зази това. Те ревът така ли, положител, трябва бица на някакви животни да видява, не знам какво. Има мечки, аз съм виждал на едно паднало дърво, как си острила това, как си острила ногти. Има ли мечки? Даже съм чул, че стръмници има едно време бехме. Още бехме, че ни бехме на една хижа там, на пястове. И това хижара ни прибрал и трябва си, и има стръмници. Да. А ние поне пияни там бегаме по гората. Да. Има стърлица на някакви животни да видява, не знам какво. Хора не е. Значи шансът ти е... Не, шансът ти е да го фанеш с ръце за гръцмуля и да му го щупиш. Аз как го правя така, ти закапа ръката е тук и отгоре му тук в ръка някакви. Така ли бе? Гледах не е така тук. Гледах не. Такава ситуация. Ръката, само ще се чуе хруст. Не беше толкова здраво, капка ти чупи по-хвана ръка. Майка, тя ти облечена с много дрехи глупи. Минем от там и аз минах отпред с спрея. Спуснаха се такива до мене, само съдат и гледат и като не тръгнеш да бегаш, нали? Седеха, седеха. Седеха, седеха и тръгнах. Човек на едно ми скочи. И така лая с отворена уста и се спуска. Значи като му праснах с спрея в устата, направи салто и е така с устата и се забива устата в земята и се влачи. Ама му праснах баш в устата. А? Да бе, някакъв от 5 лея тома минал срока за годност преди 2 години. Ами аз бихме ги пипа. А това ма едно не е ли от мечка? Да, от малко меч. А дали не, що си извеждал мечете тук? Екшън! Екшън! Абе, не знам от тука дали мечка, ама ако ни падне някое дърво на главата, тука гледам са падали. Тука има някакви гъби. А дали не изигра? Ще го ядат кучетата там. Е, поне те по закрепа. Изяде го мечка. Не, минал там. А дали не? Жив ли си? Казах ви, че е по-безболезнено, а минаме през кучетата. Да нахапат, да нахапат, ще нахапат един. Трябваше да взема двете въдици и другата чанта с примамки за по-интересно. Забихме се в дън горите или лейски. Търсиме скрит гьол. За сега безуспешно. Нищо не търсиме, те търсят. Аз само съм. А дали не искаш да е в колата или по-точно в кръчмата, но решихме малко да го направим по-интересно. Уж за 15 минути щехме стигнем, обаче вече около час. Ето, Ваню намери пътечка на пчелата. Около час, да, Ваню намери пътечка, където минават пчелите. Тръгваме. Единствената следа от
човешко присъствие е тоя патрон. 9,5-7 мм. Не знам за какво служи, 24 грама. Тежък спининг.